Искам да изкажа мнението си от позицията на човек, който прекарва поне 200 дни в годината сред природата, последните 20 години от живота си. И искам да обърна внимание на това, че първо едни лифтове, които отговарят с капацитета си на нуждите на хората, в никакъв случай няма да нарушат природното равновесие и по някакъв начин няма да навредят на природата. Това е най-екологичният транспорт, който може би измислило човечеството. Няма никакви вредни емисии. Дава идеалната възможност по бърз, тих и ефикасен начин хората да достигнат до зоната на високата планина и там да практикуват не само туризъм, но и най-различни видове спорт. Това е нещо, на което хората не обръщат внимание. Много се говори само за ски туризъм, а всъщност в високата планина може да се практикува и маунтинбайкинг, може да се практикува параглайдинг и по този начин също да се използват лифтовите съоръжения, както го правят хората по повечето места по света, където въобще високите зони на планините са едно добро място за пребиваване на хората. Това, което за съжаление се случва по нашите курорти е, че просто те като че ли нямат необходимото място и необходимия капацитет да предложат на хората, които искат да практикуват зимни спортове на малко по-високо ниво, оптимални условия те да го правят това. В смисъл, че просто нямат необходимите тренировъчни полигони и собствениците на курортите най-често се оплакват, че те просто нямат необходимото място за това. И за мен естественият вариант за решаване на този проблем е просто да се ползват зоните, дори не е необходимо при едно оптимално планиране и една архитектура на съответната зона, просто да се сложи един лифт, който да осигурява логистиката на хората, които искат да тренират и съответно да бъде изграден един тренировъчен полигон за всички видове дисциплини и спортове, които представляват интерес от страна на младите. Това, което се надяваме, че нещата ще се случат и в крайна сметка това, което е необходимо, ще бъде направено. Просто вярвам в това и се надявам.